Твоя ден продължава заедно с пиар-експертите Максим Бехар и Евелина Христова. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Добър ден. Докъде я докараха политиците и докъде я докарахме ние като избиратели? Курсът очевидно е предсрочни избори, въпреки че изненадващата новина, може би за някой не е толкова изненадваща, от ППДБ дойде преди минути с решението, че те ще се опитат да реализират втори мандат в разговори при това с ГЕРБ СДС и то с подадената ръка ГЕРБ СДС да предложат министър-председател за техния мандат. Докарахме, ако ми позволите, ще ползвам израз от ежедневието, докарахме до подкривата круш. Такъв хаос, такава информационна заливане отдавна не се е случвало и не е било. И ако си спомняте, преди един месец с господин Бехар бяхме тук в студиото и някакси го провидяхме това, за жалост. Били сме прави, но не е хубаво да си прав, че идват избори и тези избори вероятно ще си бъдат 2-1 и това се надяваме ще е добрия сценарий. Защото има възможност, ако не се използват максимално следващите 2 седмици, да не се случи това нещо. Да. Но да се получат 2 отделни вота. Така че, така да кажем, че аз искам да заявя, така за себе си съм го формулирала, предстоят ни 2 седмици и след това евентуално 2 месеца на игри на вина. Игри на вина? Да. Мисля, че ще играем игри на вина. Според мен малко повече се вълнуваме от това, което се случва. Може би защото не сме били свидетели на чак толкова много директни предавания или всичко останало. България си има правителство, това правителство в момента си работи, има си министри, те си изпълняват задълженията. И парламента ще продължи да работи между другото. Имаме парламент. Имам 2 очудвания. Едното е, че според мене самите хора от ГЕРБ пожертваха Мария Габриел. И Мария Габриел, и Николай Денков са изключително качествени хора. Наблюдава ги много изкъсо през последните няколко месеца и ми е много жал, че и двамата бяха поставени през уикенда в една изключително нетипична публична ситуация, която не беше присъща нито на премиер, нито на вице-премиер. Бледи, гримирани, изтормозени, измъчени. Това не би го пожелал на никой, нито един политик, нито един човек дори, да попадне в такава ситуация. Според мене тази ситуация беше измислена от тяхните съветници. Дали се наричат пиар консултанти и това. Нито знам кой ги съветва, нито ме интересува. И едните, и другите. И ГЕРБ, и Продължаваме промяната. Но имам чувството, че хората край тях ги бяха надъхали до такава степен, че и двамата, и Мария Габриел, и Николай Денков бяха супер изтормозени и това нещо може да го види един обикновен човек от кухнята, защото и всички тези изяви бяха късно вечер, хората са пили вече 1-2 ръки или по 1 чаша вино. Това ме притеснява много повече, отколкото едни дебати в парламент, пък дори и на малко по-висок тон, пък дори и малко с обиди. И втората ми голяма въпросителна е, след като промениха конституцията, защо не премахнаха абсолютно ненужната институция на служебното правителство? Това е пълен абсурд ние да се сменяме. Ми част като тръгна по Витушка, всеки втори човек е или министър, или бивш министър. Има нещо такова, между другото. Един вагон министри, смени в тези институции, несигурност на служителите там, абсолютно разнопосочни послания към самите избиратели. Нямаше и от години, това го повтаря, може би от 20-ти години, че служебното правителство вероятно си изиграло някаква роля в началото на 90-те години. Сега вече няма никакъв смисъл от него. Има си правителство, нека да си продължи да си функционира. Ако трябва да има избори, ще има избори. Хората ще гласуват за този или за онзи. И ето, тези 2 момента ме притесняват много повече, отколкото едни разгорещени дебати в парламент или отколкото едни избори дори, защото колкото и да струват, все пак знаем, че Черчил какво е казва, че не е най-добрия. Демокрацията не е най-добрия начин на управление, но за сега няма измислена по-добра. Добре, госпожо Христова, да поговорим обаче и да тръгнем в тази посока на имиджовата щета и не само имиджова всъщност по време на изборите, кой ще отнесе голямата щета и този политически ход на ППДБ, колко ще им струва? На мен ми се струва, че те ще понесат най-голямата загуба. Много от избирателите техните ще се насочат или към Има такъв народ, като протест, като висша форма на отвращение от това, което
им е било предадено като очаквания. Някои се насочат към естествените десни ГЕРБ СДС, които са там на терена и си държат една и съща линия. Някои ще се насочат, може би, дори към социалистическите партии, които също имат, така да кажем, своята роля за попиване, въпреки че те губят на този етап. Най-много до сега също са загубили, но тези избори, които идват... Изборите не са страшно нещо, те са скъпо нещо. Това е единственото, което може да ни плаши в тях. Ако успеят да ги реализират две в едно, би било по-добре, отколкото да трябва отново, и то ще се падне лятото, ще бъде ниска избирателната активност. Между другото, избирателната активност ще бъде едно от огромните така решителни сили за това какви ще бъдат резултатите. При по-ниска избирателна активност, големите партии с силните ядра ще имат повече гласове. И това ни води на, така да кажем, че първо две в едно малко може би ще повиши активността, защото по принцип българите не се интересуват много от европейските избори. Там е малко по-ниска активността. Две в едно ще я повиши. Как точно ще се развият нещата, зависи наистина от това как ще се изиграят картите за това кой е виновен да се стигне до ситуацията, която в момента става не особено лицеприятна и по-грозна ще става. Виждаме и днешното заседание в парламента, където разгорещено се говори, ръкомаха се, така хвърчат течности вече от говорившите. Аз съм притеснена в това отношение. От тези изключително европейски, цивилизовани, симпатични, приятни за общуване Мария Габриел и Николай Денков, изведнъж ние сега трябва да гледаме този цирк. Сега ще ви кажа моят прочит на нещата какъв. От няколко месеца наблюдавам много внимателно. Не съм го чул никъде това и има някакъв процент вероятност да греша. Но според мене ГЕРБ и Продължаваме промяната си харесали един човек за премиер. И този човек се казва Росен Желязков. Това е моят прочит. Виждам, че Росен Желязков като председател на парламента се държи много интелигентно, много равновесено. Той очевидно е компромисен човек, който обединява различни политически сили. Може да бъде един добър премиер. Отново, не съм го виждал този човек. Не знам, гледам го само от външните изяви. И в един момент, и връщам се към самото начало, ами хората от ГЕРБ сами пожертваха Мария Габриел. За голямо съжаление. Качествен човек, добър политик, разпознаваем, умее да говори, познава хората в чужбина и всички останали качества. Можеха да я запазят. Защото тя, вероятно, щеше да бъде един добър премиер. Трябваше да се види в. И затова си мисля, че сега Продължаваме промяната, прехвърля топката към ГЕРБ, с което им казва, дайте си вие премиера. ГЕРБ кой ще даде за премиера? Естествено, ще даде Росен Желязков. Това е моята логика на нещата. Може би и лекичко да греша, но струва ми се, че следващите 2-3 седмици ще докажат. И въобще, знаете ли, може да има и нов играч сега, който да се появи, защото... За президентска формация ли говорите или за нещо друго? Не, за нещо съвсем различно. Съгласен съм, че много хора се разочароваха от Продължаваме промяната. Имахме, включително и аз, съвсем други идеи за това как едни млади хора идват и как започват да управляват и да правят живота ни по-етичен, по-честен, по-прозрачен. Всички тези неща, които се изписаха по вестници и се казаха в телевизионни студия, как ще си дойдат на мястото. В един или друг смисъл не можаха да се справят момчета. Аз мисля, че те не можаха да се справят комуникационно. Това е голямата драма. Нито един от тези уважавани от мене политици и хора не можа да се справи комуникационно. Нямаше силната каризма, не можа да изпрати своите послания, не можа да обясни нито един със спокоен, разумен, аргументиран тон какво се случва и кое може да се промени и кое не може да се промени. И затова си мисля, че може да има нова формация от пак хора на възраст между, да кажем, 30-40 години, които биха искали да оберат този вод, който вероятно на бъдещи избори ще отиде по-скоро към ГЕРБ. От кой спектър обаче би дошъл? Бих казал нещо в центъра, което да е либерално и което да е много бизнес-ориентирано. Допускате ли, че е възможно да бъде от съществуващите ППДБ, като отлюстване? Защо не? Защо не? Там има изключително качествени хора. Знаете ли, Лора, ако от години пледирам, че държавата трябва да се управлява като една корпорация, като една бизнес структура, проста работа.
Ние в бизнеса не се сърдиме помежду си. Да, имаме конкуренция, обаче се виждаме с нашите конкуренти и казваме, дай да направим един проект заедно, дай да спечелим повече пари, защото като спечелим повече пари, нашите колеги ще имат по-добри заплати. И живота на нашите колеги и на целите ни екипи ще бъде по-добър. Нашите клиенти ще бъдат по-щастливи. Тези, които купуват нашите стоки или услуги, ще ни уважават повече. Ако държавата се управляваше по този начин, нямаше да видим това, което днес видяхме в парламент, и не само днес, а и преди това. Там хората не могат да се гледат. Те се обиждат. Аз не познавам в бизнеса един човек да обиди друг човек. Стани по-добър от него. Докажи. Ние даже сме свикнали това нещо да е нормално в пленарната зала, като начин на... То е нормално и в британския парламент, това и в много други парламенти. Да. Но ако тези хора или нова формация имат повече бизнес мислене, имат повече аргументирани и структурирани предложения и подходи, струва ми се, че всички ще живеят по-добре. Това не е сложна работа. Госпожо Христова, какво мислите вие? Аз не виждам капацитет за повече от 20% никъде в нова структура. И това е проблем. Защото... В смисъл да се появи нова структура и да вземе 20%? Да вземе 20%. Ма това не е малко. Не, много е. Аз затова не виждам капацитет, а пък те са необходими, за да може в някаква формация от 2 до 3 политически сили. Аз да ви кажа, и 10-12% пак ще бъде промяна в политическата картина. И тя няма да бъде достигната. Така че това е един добър сценарий, но той за жалост ми се струва невъзможен, защото тези хора 30 до 45 активни млади, те традиционно не гласуват. Гласуват тези, които са в 3-4 големи града. Също така гласуващите, като по-голям обем от хора, те имат традиционни вече избори, които правят. Така че това ми се вижда много трудна ситуация. Аз бих насочила вниманието по-скоро към това какво ни предстои в момента като стъпки и как то ще се реализира и как то ще се комуникира. Първо имаме една малка неяснота в Конституцията, този член 99, който постановлява какво сега трябва да се случи. Той дава възможност на избор, ако не се реализира сега втория мандат, а ние чухме тази сутрин, че третия със сигурност няма да се реализира, ако той отиде в ДПС. Предполагам, че няма да успее да се реализира, ако отиде и в другите формации. Тоест, ако сега, в рамките на няколко дни, не се реализира този втори мандат, трябва да се посочи служебен премиер. Изборът е от 10 души. Двама от тях, предполагам, че омбудсманът е приела и е спечелила съдийско място, тя е в невъзможност. Да. Председателят на Сметната палата има огромната, тежка и много важна задача да се влезе в европространството. Министерство на финансите онзи ден пусна един уебсайт информационен за това как се приема еврото, какво следва. Много добре подготвен, между другото, в интерес. Наистина, това е едно от малкото добри комуникационни неща, които се случват в полето в момента на политическия живот. И ще трябва измежду 8-те останали да се намери подходящ човек, който да може в рамките на той е ясно зададен в рамките на тези минимум 2 месеца, но не много повече, срок да изпълни задачата да подготви страната за избори. Имаме и промените в изборния кодекс, които сега дават възможност и за машинно, и за хартияно гласуване. Но въобще не е лесна ситуацията, в която се намираме. Ами това е някаква стъпка напред, все пак, че имаме, че президентът има лимитиран избор, кога да назначи за премиер. Обаче, защото няма идват, да е някой от неговите съветници в този така, случай. Обаче тук идват съмненията на други пък наблюдатели политически, че служебният кабинет ще бъде под диктовката и влиянието на ГЕРБ или на ДПС или на двете формации, защото хората, измежду които към днешна дата ще трябва да избира Румен Радев, са обвързани по една или друга линия, избрани или посочени, номинирани. Говорим ли за кабинета, за министър-председателя? Така че ако министър-председателя принадлежи или има залитания към една или друга политическа вярвате, сила... Вярвате, че той няма да влияе по своя прочит, поглед, възглед на своите министри? Не, аз вярвам друго. Аз вярвам, че може и втори мандат да се появи правителство. Да не се стига до служебния кабинет. Да, смятам, че шансовете са, даже бих казвал 60% да имаме правителство. Мислите ли, че ГЕРБ ще приемат нещо подобно? Защо да не приемат? Какъв е другия вариант? Другия вариант е да влезем наистина в едни безкрайни избори. Може пък да служебни избори. Правителства. Да се надяват на по-слаба позиция на ППДБ, на някакъв нов играч. Кой ще поеме вината за ситуацията? Имаме две голями цели. Всички ги знаем тези цели. Едното е пълен Шенген, едната. И другата е, разбира се, влизане в еврозоната. При положение, че през миналата седмица от различни институции ни казаха, че имаме шанс, включително и Кристалина Георгиева, от 1 януари 2025 година да влезем в еврозоната,
че ние до 1 януари, ако следваме тази процедура, която е в закона, ние до 1 януари може и да не може да си изберем правителство. Как така ще извършим? Не виждам причина ГЕРБ и Продължаваме промяната да не намерят пресечни точки и ако, примерно, кандидатурата за министър някой или министър-председател са били спорни или неприемливи, защо сега да няма други приемливи кандидатури, което пак се връща на бизнеса. Ако ние с един бизнес партньор или конкурент имаме различия, ма няма да ни мине през главата въобще е така да стоиме отдалечени и да не правим нищо. Точно обратното. Ще седнем заедно, ще видим как ще спечелим тази поръчка, проект, пари, бизнес стратегия или каквото иде, за да може бизнеса да върви по-добре и нашите колеги да живеят по-добре и да имат по-добри заплати. Финални думи от вас, госпожо Христова. Аз се надявам в следващите две седмици да стигнем, разбира се, до възможността за редовно правителство с втория мандат. За жалост, моите проценти са 60 в другата посока, в негативния. Но, деца, както се казва, хубаво е човек да запази оптимизма в себе си. Смятам, че от тази ситуация трябва да се учим. Всички ние трябва да се учим, за да не я допускаме втори път и да видим кой къде греши. И дай Боже, надявам се, след 2-3 седмици да имаме правителство и България нещата се успокоят. И моля политиците да не забравят, че ние в бизнеса гледаме как да работим заедно, а не как да се разделяме. След две седмици ще ви поканим отново в същия формат, за да направим равносметка какво ще се изтече до тогава. Благодаря ви много за това гостуване и за отделеното време за нашия ефир. Отиваме към една реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук. Останете с нас до 12.